Непреходна история. Незабравимо изживяване. Ехо? Има ли някой тук? Ехо! Това е новият облик на една приказка, стара като света. Приказка една. Дисни ви кани пред големия екран, за да преживеете приказката Красавицата и звяра са тук. с още повече вълшебство в 3 измерения. Звяр! Но какво е вечерята без малко? Музика? Музика! Ало? Ти, наш господин. Класиката на Дисни се завръща за една специална среща на големия екран и се превръща в триизмерно събитие. Хей, девойка с късмет! Чудесно е! Красавицата и звярат от Дисни на 3D. Това трябва да се гледа. Единствено в кината този февруари, заедно с късометражния филм Рапунцел и разбойникът завинаги.